Товарен автомобил и кола на пожарната се блъснаха на пътя за квартал Средна Кула в Русе. Нанесени са значителни материални щети. Инцидентът стана в района на западната индустриална зона няколко метра преди жп надлеза на улица Свети Димитър Басарбовски. По информация от полицията, пожарната кола се връщала от инцидента в квартал Трите гълъба, когато на среща из Невиделица се появил товарен автомобил. Въпреки опитите за предотвратяване на катастрофата, двамата водачи не успели да избегнат удара. За щастие пострадали няма. На място пристигнаха следователи, за да изяснят обстоятелствата, довели до катастрофата. Заради инцидента движението в участъка беше затворено и в двете посоки и пренасочено по обходни маршрути.